Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая и предлагам днес ние да се забавляваме с една дума, която започнахме да изясняваме от вчера. Но сега ще навлезем в по-дълбоки води и детайли. Думичката any, която вече е на нашата стена, това е заглавието за днешният урок. Any. Ние разбрахме вчера какво означава тази думичка, а сега ще видите как ще я превеждаме в изреченията и как можете да я срещнете в английската реч. Ето ви първата графика за днес. I don't like any kind of cake. Вижте какво означава. Аз не харесвам всякаква торта. Аз харесвам торти, но не харесвам всякакви. В такъв смисъл се използва думичката any в това изречение. I don't like any kind of cake. Аз не харесвам всякаква торта. I like, обаче вижте сега, имаме положително изречение. След това опитваме се да оборим твърдението, че any се използва само в въпросителни и негативни изречения. Значи, първото изречение беше негативно, отричаме. I don't like any kind of cake. Второто изречение обаче е положително, нямаме нито въпрос, нито отричане и пак използваме думичката any. С нея казваме, че аз харесвам всякаква торта. Така че тя и в едното изречение, и в другото изречение има един и същ смисъл. I don't like any kind of cake и I like any kind of cake. Окей? Едно и също значение и в положително, и отрицателно, и в случая това any ние го превеждаме като всякаква. Говорихме, че any означава за нещо неограничено, за някакво неограничен количество. Аз харесвам всякакви неограничено количество торти и видове. Преминаваме към следващата графика, да видим как да очакваме да видим any в английската реч. Тя също като сам образува словосъчетание с други думички, като с think, като с time, както и при some. Както бяхме somebody, somewhere, someone, тук any по същия начин образува думички в съчетание с други думи, които като се съберат заедно имат, сега ще видим какви значения. Anything. Anything може да означава нищо, може да означава всичко, може да означава каквото и да е. В зависимост от изречението, дали е отрицателно, положително или негативно. Anything може да означава всички тези три неща. Аз все още се чудя как една дума може да означава и нищо, и всичко. Но ето, английски е тук, за да ни докаже, че такова нещо може да се случи на практика. Anyway е също една много интересна дума, която означава както и да е, така или иначе. Както и да е, така или иначе ти си вземи с тебе чадър, защото може да завали. Или следващата дума anywhere. Вижте, всички от тези думички започват с any. Anywhere означава никъде, навсякъде, където и да е. Никъде и навсякъде. Нали? Една и съща дума за тези две абсолютно противоположни неща в българският език. И на всичкото отгоре, и където и да е. Освен, че е никъде и навсякъде, освен, че anything е нищо всичко, ами то е и каквото и да е. Следващата графика да видим как можем още да очакваме да видим any, като anybody, което е равно на anyone, точно като както казахме somebody, someone, което anybody, anyone означава никой, някой, всеки. Вижте колко противоположни значения има една и съща дума в английския. И е истина, сега ще го потвърдим с примери. Anytime, по всяко време,
Anymore означава вече и повече. Може да се пише и разделено. Anymore. Зависи от езикът, от акцентът. Британски акцент се пише разделено. На американски се пише anymore, но се произнася по един и същ начин и означава едно и също нещо. Вече, повече. Така че отново да ги си припомним тези думички. Anybody, anyone, anytime, anymore, anymore. И сега да видим следващата графика. Мисля, че вече на нея имаме примери как да употребяваме всички тези думи, започващи с any. What do you want to drink? Първият въпрос е какво би желал какво искаш да пиеш? Want е глагола искам и съставяме въпросително изречение в сегашно просто време с въпросителна дума. Какво искаш да пиеш? What do you want to drink? И аз отговарям. Anything. Значи прибирам се от един тежък работен ден или ми се случили хиляди неща през деня и аз искам просто да седна и да пия едно питие и ми е все едно какво ще пия и ме питат какво искаш да пиеш и аз казвам anything. Донеси ми каквото и да е. Нещо за пиене. Anything в този смисъл означава каквото и да е нещо. Тук означава нещо. В следващото изречение, скъпи зрители, anything is possible е една фраза, която означава всичко е възможно. Сега, ето ви две различни изречения, две различни ситуации, в които имаме и трите различни значения на само двете. Каквото и да е, и нещо, и всичко. Anything в случая означават всичко е възможно. Anything is possible. Следващата графика, да видим какво има на нея. Сега сигурно имаме още примери. Така, тук на тази графика имаме anything преведено като нищо. И сега да видим. I don't need anything. Когато имаме anything в негативно изречение, т.е. когато казахме, че в едно изречение английско не можем да имаме две негативни неща. Имаме едно негативно, в случая don't, в това изречение отричаме, нали, и казваме don't need. И там не можем да сложим nothing, както виждате второто изречение не е правилно и нарочно съм го дала, ами слагаме отгоре, слагаме anything, за да кажем, че нямам нужда от нищо. Това е единият вариант за да каже човек нямам нужда от нищо. И вижте, в този случай anything играе ролята на нищо. Превежда се нищо. Нямам нужда от нищо. В предишните случаи той означаваше всичко, нещо, каквото и да е, а в това изречение той означава нищо. И в много други негативни изречения, като можем да кажем I don't know anything. Нали? Сега, второто изречение, дала съм две думи в червено, те взаимно се изключват, както в математиката. Две негативни неща взаимно се изключват, така и в английския. I don't need nothing. Такова нещо в английският няма. Затова anything замества това nothing. Nothing по принцип означава нищо. И правилно от тази графика, правилното е да се каже или първото, или третото изречение. Те означават едно и също. Второто изречение е неправилно и така не можете да отричате в английския. Така че anything тук играе ролята на нищо в първото изречение. Когато искате да кажете аз не знам нищо, аз не разбирам нищо, аз не говоря нищо, използваме anything. Това нищо. Защото имаме отрицателно, негативно изречение. Аз не разбирам нищо. I don't understand
anything. I don't understand. I don't know anything. Okay? Anything се използва в такива изречения и там той се превежда като нищо. Ето и следващата графика, скъпи зрители на екрана. В нея употребяваме anywhere, означава никъде, навсякъде, където и да е. Това простичко anywhere, окей? Сега, does she want to go anywhere? Питаме, тя иска ли да ходи някъде? Тази графика ще я гледате така, няма да... намерихме я. Намерихме и на голямия екран. Добре, does she want to go anywhere? Се пита, тя иска ли да ходи някъде? Вижте, anywhere тук означава някъде. Does she want to go anywhere? Имаме отново сегашно просто време. Иска ли да ходи тя някъде? Окей? И следващото изречение казвам park anywhere. Значи идва ми някой на гости и ми вика къде да паркирам, кои са твоите места и аз казвам park anywhere. Паркирай където и да е. Паркирай навсякъде. Така че до тук имаме anywhere някъде, паркирай навсякъде и паркирай където и да е. Където и да е горе-долу равносилно на навсякъде. И последното изречение от тази графика е He doesn't have anywhere to live. Вижте, отново имаме негативно изречение, където имаме отричане с спомагателния глагол. Съответно, в това изречение трябва да дадем такава дума. Не можем да дадем и негативна дума като nowhere, nothing, never, а ще дадем думичка, която започва с anywhere. Защото, отново казвам, две негативни неща в едно английско изречение не могат да съществуват. И сега казваме He doesn't have anywhere to live. Това на български означава той няма къде да живее. He doesn't have, той няма къде да живее. Или това, ако трябваше буквално да го преведа, той няма никъде където да живее, но ние на български казваме той няма къде да живее. Даже anywhere, значи anywhere в този случай даже може да означава и къде. Но по принцип това изречение, той означава, anywhere означава никъде. Той не живее, той няма къде, но той няма никъде където да живее. Така че ето ви тази графика. Имаме трите различни значения на anywhere. Първото е въпросително изречение, второто е положително изречение, третото е негативно. Виждате, че можем тези думички с any, които започват, да се използват и в трите вида изречение. Пак оборваме това, че any се използва само в негативни и в отрицателни изречения. Продължаваме с следващата графика, която използваме думичката anyway, също много важна и употребявана дума, да я знаете един ден, ако ви се наложи да използвате. Това изречение гласи You disappoint me sometimes, but I like you anyway. Anyway означава въпреки всичко, така или иначе. Това изречение означава ти ме разочароваш понякога. Disappoint означава разочароваш. You disappoint me sometimes понякога. But I like you anyway. Но аз те харесвам така или иначе. Въпреки всичко. Така или иначе. Това е значението на anyway и мисля, че съм дала още един пример с следващата графика с anyway. Yes, точно така. Питам аз, вали ли дъжд? И ти ми казваш, не, но си вземи за всеки случай, така или иначе, си вземи дъждобран. Това anyway означава и за всеки случай, и така или иначе означава и въпреки всичко, зависи от контекста на изречението. И това да си вземеш дъждобран на английски означава bring a raincoat anyway. It might rain.
тук понякога слагам вече изречения, които все още не познаваме. Не наблягайте на тях, не се чудете, те са преведени, но само наблягаме на граматиката, на червените думички, изречението, в което те участват. Bring a raincoat anyway. Okay? Въпреки това, вземи дъждобран с теб. Може да завали. Следващата графика, моля. Ето ви едни нови думички. Всъщност, anyway е равно на anyhow. Всъщност, което също означава както и да е. Можехме да минем и без тази графика. Няма да ви давам примери, защото ако трябва да ви дам примери, трябва те да са в други времена, които още не сме взели. Така че запомнете, anyhow също означава anyway. Това са две еднакви думички, обаче изглеждат по различен начин. Да видим сега и следващата графика, която ни предстои. Тук ще се запознаем с anyone, anybody. Това означава някой, никой, всеки. Поне си имаме разнообразие в превода, ако не друго. Do you know anyone here? Значи, ако искаме да попитаме, отиваме на някакъв купон, на някакъв рожден ден, някъде, където има много хора и казваме, познаваш ли някой тук? Do you know anyone here? Anyone, някой. Anybody, същото. Някой, всеки, никой. Познаваш ли някой here? Тук. Второто изречение. I don't have anybody to help me. Отново имаме негативно изречение и тук използваме anybody, за да отричаме. И аз питам в това изречение, и аз казвам в това изречение, аз нямам никого. Вижте anybody в това изречение, как означава никой. Никого. Никого, който да ми помогне. Или ние можем да преведем няма кой да ми помогне на български, но преводът, буквалният е първото изречение аз нямам никого. Затова съм ви дала и този превод първо, защото anybody, по този начин виждаме как anybody означава никого. И трето изречение, когато anybody означава всеки, anybody can play this game. Всеки може да играе тази игра. Виждате, скъпи зрители, как anyone, anybody може да имат три различни значения. Anyone и anybody са едни и същи думи, а просто значението, зависимост от в какво изречение се намират и контекста на изречението, те могат да означават три различни неща. Продължаваме с следващата графика. Значи, вие ще питате как да различаваме кога е всеки, кога е никой, кога е който и да е. В негативно изречение е никой, във въпросително изречение е някой. А в положително изречение би било всеки. За сега така ми идва, така си го превеждам аз. Да видим, може и да не е така. Задължително в негативно изречение е никого, а задължително в въпросително изречение е някой или всеки. Сега да видим, по-скоро някой. Да видим тази графика. Отново имаме anymore, една също много често потребявана думичка. Първото ни изречение. We don't sell shoes here anymore. Как да използваме тази дума? Чували сте в много песни, сигурна съм. Какво означава тя? Тя вече повече. Ние не продаваме вече или не продаваме повече обувки тук. Значи, отивам аз в един магазин и гледам, че те преди са продавали обувки, продавали са дрехи, чанти и прочие. И аз викам, къде са ви обувките? И те казват, ние вече не продаваме обувки тук. Тоест, повече от този момент нататък ние тези неща не ги продаваме. Това означава anymore. Вече повече. Ние повече не продаваме обувки тук, ние вече не продаваме обувки тук. Едно и също. Това е значението на anymore. Или да кажем, какво стана с сестра ти и нейното гадже? Те се разделиха, защото she doesn't love him anymore.
защото тя не го обича вече. Или повече. Едно от двете. Означават и двете. Anymore. Продължаваме с следващата графика. Сега да направим малко сравнение между сам и any, защото малко е объркващо кога да използваме едното, кога да използваме другото, какво означава едното, какво означава другото. В кои изречения, как, защо, къде. Така, ето ви сега няколко примера тук на тази графика. I need some more chicken. В случая това означава аз искам още малко пиле. Chicken означава пиле и ние казваме some more означава още малко. Ако искаме да не говорим, че има и други начини, по които да кажем още малко, но сега използваме some more. Така че може да кажете, да го използвате. I need some more coffee. I need some more salad. I need some more vegetables. Okay? Което този израз означава искам още малко, в случая chicken, пиле. Ядете пиле на обяд и имате и не ви е стигнало, казвам искам още малко пиле. I need означава буквално аз имам нужда. Но ние не казваме аз имам нужда, на български ми казваме искам още малко пиле. Обаче на английски need, ние ще дойдем и до този глагол, е малко по-меко от това твърдото искам. Okay? Но на нас важното в тази графика ни е some more. Следващата графика. Използваме и is there. Is there any chicken left? Има ли някакво останало пиле, защото аз искам още. И вижте, тук сме използвали any. Значи, това any превеждаме като някакво, а можем и да не го преведем това специално any. Сложила съм го в скоби, защото is there any chicken left? Можем да го преведем на български. Има ли останало пиле? Или можем да го преведем има ли някакво останало пиле? Което да хапна, защото съм още гладна. И отговора на този въпрос, вижте, е с some. Yes, there is some. Което означава да, има малко, има някакво останало. There is some. Следващата графика, да видим какво има и на нея. Окей, имаме още упражнение с some и any. Ето един въпрос. Where would you like to go? Ако се обаждате на travel agency, на някъде, където да си запазвате вакансия и те ви питат Where would you like to go? Това съм дала просто този въпрос, ние не сме се запознавали с него, превеждам ви го, да го знаете, няма да наблягаме в момента на него като информация, за да направим ситуацията, да използваме следващите две думи в червено. Where would you like to go? Къде бихте желали, would you, да отидете, да ходиш? Къде би желал да ходиш? И аз отговарям anywhere warm. И това anywhere, скъпи зрители, означава, вече знаем, където и да е, някъде на топло. Anywhere, ама където и да е, само да е топло. Следващото изречение също е подходящ отговор и абсолютно може да отговорите и по един и по другия начин. Следващия отговор е somewhere warm. Някъде на топло. Anywhere изглежда повече като каквото и да е, където и да е, нали. Нещо, което даже нямам още, нямам идея. Просто където и да е, няма проблем. А второто означава някъде на топло. По принцип имат едно и също значение,
Просто когато вече получите малко повече усет към езика, ще разберете малката разлика между anywhere и somewhere. Едното означава, че сте отчаяни и казвате някъде, където и да е било. Somewhere е, както казахме и предишния път, малко по-позитивен. Изразите с сам са по-позитивни изрази. Any в много случаи може да означава и нещо негативно, като никъде, никой и прочие. И имаме още съвсем малко време. Дайте да видим и следващата графика. Така, питаме. Are there? Използваме и there is, there are there. Да припомним и този урок. Are there any pickles? Това означава, има ли някакви кисели краставички? И има два възможни отговора. No, there aren't any. Няма никакви. Няма. Any означава никакви. Не можете да оставите въпроса до no, there aren't. Защото ние питаме Are there any pickles? Щом има any pickles, някакви краставички, кисели краставички, pickles означава кисели краставички. Отговорът трябва да е, ако е негативен, there aren't any. Има и друг възможен отговор, но ще се запознаем друг път с другите думички за отричане. И положителният отговор на този въпрос може да бъде Yes, there are some. Да, има малко някакви. Вижте разликата в последните две изречения. В първото изречение е негативно. Там не можем да сложим сам в никакъв случай. И във второто изречение пък е позитивно. Там пък в този случай отново не можем да сложим any. Така че има случаи, когато сам и any могат понякога, значенията им се покриват, но в повечето случаи те са две много различни неща и участват в различни изречения и се превеждат по много различен начин. Това беше последна графика за днес. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес. Вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Goodbye!